Какво е съзнанието? Често използваме думата съзнание, но рядко спираме, за да усетим какво всъщност означава тя. Съзнанието не е това, което мислиш, и не е това, което знаеш. Съзнанието е състоянието, в което се намираш, докато преживяваш света. То е вътрешната настройка, през която минават хората, думите, ситуациите. Не защото реалността е различна, а защото съзнанието им е различно. С времето съзнанието ни се изпълва с навици, с начини на мислене, с автоматични реакции. И ние започваме да живеем на автопилот, без да го осъзнаваме. Да осъзнаеш съзнанието си не означава да го контролираш, а да започнеш да го наблюдаваш. И точно в това наблюдение се появява възможността да избереш нещо различно. Ако това, което споделям, ти харесва, ме последвай.